Искам да направиш нещо. Вземи чаша от съдомиялнята, налей вода и отпий една глътка. Усещаш ли го? Онзи лек, странен вкус, който не е от водата, не е от чашата, от препарата е. И ти толкова си свикнала с него, че вече дори не го забелязваш. Но той е там всеки път. По чашите, от които пиеш, по чиниите, от които ядеш, по приборите, с които храниш децата си. Тънък, невидим слой от нещо, което не си поискал и не ти трябва. Повечето препарати за съдомиялня не се изплакват до край. Оставят филм, оставят мирис, оставят вкус. И ти слагаш храна отгоре и ядеш без да се замисляш. Първият път, когато измих съдовете с Blue Mission, не забелязах нищо. И точно това беше най-силното впечатление. Нищо. Никакъв мирис, никакъв вкус, никаква лепкавост. Чашата беше просто чаша, чинията беше просто чиния. Чисти. Неутрални, без нищо отгоре. Формулата се казва Enzy Clean Zero. Растителни ензими, които разграждат мръсотията и изчезват. Напълно. Без остатъци, без филм, без нищо, което да влиза в контакт с храната ти. Знаеш ли, кога разбираш, кога едно нещо наистина работи? Когато спреш да усещаш каквото и да било. Когато водата от чашата има вкус само на вода. Когато чинията мирише само на чини. Когато чистотата е невидима. Не се връщам към таблетките, защото не чистят, а защото оставят нещо невидимо, което не искам нито в моята уста, нито в устата на семейството ми. Blue Mission, линкът е долу. Отпий глътка и разбери сам.